Tôi chạy gì? Ai đây? Tôi chạy gì? Ai vậy mình nó? Tôi chạy gì? Tôi chạy. Иди. Давай. Чай, ключи дам. Иди. Иди. Иди, сырка. Иди. Иди. Че ты пытали гордан? Не знаю, бе. Четири пъти. Кой излезе да се върна в ръка? Не дам калк това. Вържи ги, апка, да не ги. Айде, айде.